Здравейте! Днес ще ви запозная с една система, която много често се налага да изграждаме, а именно надграждане на мрежова система в фотоволтаична система за съхранение или по-просто казано на мрежов инвертор да добавиме батерии и системата да заработи като хибридна и съответно да има варианти за продажба на енергията в случая, когато имате сключен договор за това. В случая имаме една система. Имахме система с инвертор мрежов Soul Planet, който е бил за продажба. Той има 4 входа за 4 стринга и съответно ние добавяме хибриден инвертор, в случая на Lux PowerTech, 15 кВт, трифазен, нисковолтов с дисбаланс при фазите, този до 8 кВт на фаза може да работи с дисбалансирани фази. В случая изграждаме ново AC табло и отделно DC табло с защити, тъй като тук в случая нямаше предвидени. Тази система може да се използва както за надграждане на съществуваща мрежова система, така и да работи самостоятелно като отделна система. В случая предимството е, че имаме мрежов инвертор, хибриден инвертор. На мрежовия инвертор ползваме 2 MPPT-та и съответно пък на хибрида имаме 2 MPPT-та, всъщност 3 MPPT-та с рейндж до 1000 волта, което е доста. В случая сме използвали ето тази система за свързване, като портовете на инвертора съответно има вариант за добавяне отделно на метър, а CT-то, трансформатора е ето тук на този порт. Имаме система тип AC Coupled, като на генераторния порт на инвертора. Ето тук добавяме съществуващата соларна система, в случая мрежова. Може да е и с акумулатори, не е проблем. Като метърът, който реално мери входа на съществуващата система, генераторния вход мери, слагаме ето тук на метъра, съответно CT, което мери хибридната система, си е инсталирано както обикновено на фазовите проводници на гридпорта след електромера. Основните предимства на тази система са, че съществуващата система не е нужно да се премахва. Инфраструктурата, създадена към нея като фотоволтаични модули, като окабеляване се запазва, единствено се променя малко DC частта и се добавя още един инвертор с модули за съхранение на енергията, акумулаторите. Сега ще разгледаме и няколко ситуации, за да придобием представа как работи тази система. Във всеки един момент, от сутрин до вечер, при празен акумулатор, при пълен акумулатор и така нататък. Ето тук, например, имаме една ситуация, в която товара е малко по-голям. Соларите в момента и при хибрида, и при мрежовия стигат колкото да се задоволи потреблението на самата къща, без да тегли от мрежата. Като първи приоритет тук е зададен задоволяване на консуматорите. Ако има излишък от там нататък в батерията, а когато батерията се напълни, изнасяме излишъка към мрежата. По този начин се постига бекъп във всеки един момент да имаме налична батерия при отпадане на мрежата, задоволяване на текущото потребление и продаване само на излишъка, който произвеждат през деня фотоволтаичните модули. Ето тук вече е друга ситуация, в която соларните панели и на хибридната инсталация и на мрежовия инвертор работят, задоволяват първо потреблението,
на консуматорите, които са на load и на grid, след което остатъка отива в батерията и по-късно през деня, когато батерията е заредена, ще започне съответно да отдава и към мрежата излишък. Ето тук вече пълният потенциал на системата е разгърнат, като хибрида има достатъчно фотоволтаична мощност, за да захранва консуматорите и остатъка да го прехвърли към акумулаторите. А мрежовия едновременно инжектира и подава към консуматори също една част. По този начин имате най-оптимално разпределение на ресурсите. Всичко това е автоматизирано и се настройва във времето и се донастройва според изискванията на самата система, самото домакинство и изискванията съответно на собственика, как да бъде разпределена енергията. И ето тук абсолютно всичко е задоволено и единствено остава излишък 3 кВт и 600, който продаваме вече към енергоразпределителното дружество. Реално най-оптималният вариант ви е, ако можете да сключите договор да продавате излишъка, тъй като все пак това ще ви носи някакви доходи, дори и малки, ще оползотворявате целия капацитет на самата система, без да се ограничава до вашето текущо потребление и акумулатора ви да е пълен. Ще може и да продавате вече остатъка в мрежата. Ето и последния вариант, който ви показвам за една система, която е с интегриран мрежов инвертор към хибрид, а именно зареден на 100% акумулатор и от тук нататък приоритет на системата е първо да задоволи консумацията на домакинството или на бизнеса и оттам нататък излишъка вече в случая 13 кВт и 7 да се изнася в мрежата и да се продава. По този начин абсолютно всичко произведено през деня сме сигурни, че се, както се казва, утилизира или се използва, няма никаква загуба на произведената от фотоволтаичните модули енергия. Хубаво ще е наистина, ако все повече домакинства бъдат облегчени от към административната част и могат да сключват малко по-лесно договори за продажба, тъй като няма да се налага да ограничават своите системи и ще могат да използват повече хибридни инвертори, които са предназначени именно за това. А в момента използват хибридни инвертори, между другото незнайно защо, при положение, че не продават, съвсем спокойно могат да използват един автономен инвертор, пример като този, който върши абсолютно същата работа. Това нещо няма никога износ. Ето, тук фийдин е 0. Дори имаме една система, която само ще погледна колко мегавата има. Да, 12,6 мегавата до момента и тя няма никакъв експорт. 0. Просто тези инвертори, специално на UXPower, които са, те са автономни, off-grid, екохибрид, като имат и хибридна функция. Само ще покажа набързо. Ето, този специално е с външен CT. Те всички са в комплект с външен CT. Този специално сме го закачили външния CT и той мери фазовия проводник на входа. И съответно отключваме функция, която едновременно, забележете, автономен инвертор, off-grid, който отключва функция да ползва едновременно всички ресурси. Т.е. да смесва и мрежа, и батерия, и панели,
абсолютно всичко, без да експортира в мрежата. Ето тук експорт е disable и съответно има вариант, нали, също да продава и да експортира енергия, но като функции са доста по-малко специално за продажбата. Докато ето тук стандартния вече хибриден инвертор, той си е предназначен за това, може да през този порт, който е за мрежата, grid порта, там могат много по-големи токове да преминават, може много повече да изнася и да внася. Единствено е ограничен от към load порта или изходния порт на инвертора, UPS някъде се срещат също, до мощността на самия инвертор. Оттам нататък, тук когато е закачено на grid порта или изнасяме и внасяме през него, има една стойност, която е pass-through current. Обикновено тук мисля, че е 100 ампера, което е около 22-3 кВт може да преминават през този порт продължително.